2008 година появата на новия роман на Брайан Олдис беше съпроводена от нещо като малък скандал. В Великобритания дълго време не се намери достатъчно смел издател, който да публикува произведението, и то се появи първо в САЩ. Причината е, че една от двете сюжетни линии представя британските сили за сигурност в не особено добра светлина. Другата пък не казва нищо положително за човечеството като цяло. Ако не беше пределно ясен конкретния исторически период, вдъхновил книгата, и ако книгата срещаше съпротива отвъд океана, а не на острова, щях да си кажа, че съм попаднал на тайно съкровище от новата вълна. И това го пиша като плюс, защото Харм е стегнат, точен и неумолим роман, насочен към туловището на зловеща система, която хвърля сянката си даже на хиляди светлинни години от Земята. Така е оформена, а и така е написана, че да връща към времето, когато фантастиката се е опитвала да променя светогледи, да подменя парадигми, а не да задоволява консуматорски желания. И така, двете линии. Едната е кошмар, който за съжаление се оказва реалност, другата е ескейпистка фантазия, развива се по възможно най-лошия начин, или може би друга реалност. Историята започва в огромно английско имение, превърнато в затвор за разпити и мъчения, на заплашващи сигурността на Великобритания и Запада като цяло субекти, където главният герой, известен като затворник Б, е подложен на серия разговори. Всички са проводени с изобретателни мъчения, по повод написана от него хумористична книга в стил Улдхаус. В нея има един диалог, в който главните герои се чудят дали да не взривят министър-председателя на Великобритания. Мъченията са заради този абзац и поради факта, че затворник Б се води мюсюлманин, макар и самият той да не изповядва ислям. Сцените са между хорър и абсурдизъм. Последното, защото реакциите на мъчителите са толкова обратно пропорционални на прегрешенията, че в един момент всичко придобива нереални измерения. Получава се нещо като отчуждаване. Все едно четем за поведение на същества от друга планета. Още по-абсурдно става, когато попадаме на въпросния абзац от книгата на затворник Б, който е безумно слаб и изключително несмешен. Параноидните мъчители интерпретират моменти от романа, както и всяко минало действие на героя, по такъв начин, че той се оказва сътрудник на Хизбула, помощник на фундаменталистите от Саудитска Арабия и даже близък на вече мъртвия Осама бин Ладен. Всички обвинения изглеждат пресилени и неубедителни. Сигурно е само едно, че затворник Б, когато е в непоносим стрес, разцепва личността си и попада в други светове. На планетата Стигия, първата човешка колония, се опитва да гради общество, което е обединено от една вяра. Хората са дошли на планетата с кораб, който ги е пренасял през пространството в продължение на стотици години. По време на пътуването всеки човек е бил не замразен или каквато и да е друга позната от жанра форма, ами разпръснат на атоми и запазен в резервоари за ДНК и личности. 5 години преди пристигането корабът сглобява всички, премахва спомените за отношенията между тях и паметта им за съществуването на такива преди пътешествието и им дава нови имена. Всичко става на случайен принцип. Идеята е, може би, да се получи обединена маса, необременена от семейни и социални връзки, която да подчини веднага новия свят, но се получава точно обратното. Разделение на секти, организации и групички, което завършва с потисническо общество, подобно на това в Иран, водено от един всемогъщ. Стигия си има и местно население, дребни хуманоиди, които се движат навсякъде с едни кучета. Всемогъщия си поставя за цел да унищожи отвратителните местни, а извършителят на геноцида, по-късно в книгата, под тежестта на вината, която изпитва, се заема с разпространението на християнството на планетата. Тази сюжетна линия започва като политическа фантастика, преминава през приключенска и завършва като научна. След падането на потисническия строй, една група хора, сред които и затворник Б, който тук е бодигард на бившия тиранин, почват да изследват планетата и да търсят истината за природата на местните. Все пак намират един оцелял от геноцида, едно извънземно и неговото куче, като тук вече с пълна сила се включва класическата научна фантастика. Ако има основна тема в романа на Олдис, която е под обявената реакция на изтъпленията на войната срещу тероризма, то това е тази, за садомазохистичните отношения, в които са всички хора. В Харм, на което и да е ниво общуване, няма други освен насилници и жертви. И всеки е както едното, така и другото.
Ролите се сменят за секунди, независимо дали сцената е близкото бъдеще на Земята или далечното на Стигия. Харм е и роман за провала на науката, политиката и религията като системи, които обясняват света. Нещо познато от много произведения на новата вълна. Олдис разглежда последователно всеки един от тези провали в очите на героите си, завършвайки с този на науката. И накрая, съвсем малко, Харм е история за идентичността, нейното изграждане и за последствията от изкуственото изграждане на идентичност под външен натиск. Благодаря, че гледахте и това видео. Ако ви е харесало каквото сте видели, споделете го и с други хора по удобния за вас начин.